Аз съм доктор Марта Дончева. Напоследък много жени се интересуват от процедурата лабиопластика и затова реших да ви разкажа малко за тази процедура, която извършваме от няколко години вече в нашата клиника. Лабиопластиката е естетична процедура, хирургична, която всъщност цели да намали размера на малките лабии. Разбира се, има и лабиопластика на големите лабии, но обикновено, когато се казва лабиопластика, винаги се сещаме за лабиопластиката на малките лабии. Много често жените се оплакват от недобро усещане за женственост при полов контакт, при спорт, при носене на тесни дрехи, на тясно бельо. Притеснява ги вида на лабиите и притеснява ги честите инфекции, например, които могат да възникват вследствие на това. Притеснява ги пигментацията на лабиите. Често пъти лабиите могат да бъдат променени след раждане. Това става както и по причина на някакви разкъсвания при раждането, така и поради хормонални причини, особено що се касае до пигментацията и удължаването и оголемяването на лабията. Това може да стане също така и по време на пубертета. Тоест много е важно да се знае, че възрастта за извършване на тази процедура е много важно да се прави след като премине пубертета, не преди това. Лабиопластиката може да се извърши по два основни начина. Едната техника се нарича триминг или изрязване по ръба на лабията. Тази техника е подходяща обикновено при по-усилена пигментация на краищата на лабиите и е доста по-лесна за изпълнение, както и доста по-малко усложнение има след нея. Другата основна техника е уедж техниката, която представлява изрязване на триъгълно ламбо, триъгълно парче и зашиване на краищата на лабията, като по този начин тя се намалява по размер. Този метод позволява да се съхрани и запази естествения ръб на лабията. Така че всяка жена е хубаво да прецени на какво повече държи. Дали на естествения край на лабията или да се отстрани нежеланата пигментация. Процедурата може да се съчетае и с така наречената процедура PRP или плазматерапия, която представлява апликация на плазма, която се извлича от пациентката, взима и се кръв, поставя се в специална епроветка, която се центрофугира и след това плазмата, която се извлича от кръвта на пациентката, се въвежда в определени места, които имат нужда от освежаване, регенерация на тъканта и придобиване на по-добър и по-свеж вид. Процедурата е подходяща за жени, които имат проблем с естетическата визия на лабиите. Също така, често пъти лабиите, когато са оголемени, те пречат на нормалната струя при уриниране, могат да пречат при полов контакт, при спорт. Също така създават предпоставка и за чести инфекции на влагалището и на външните полови органи. Така че, общо взето, процедурата е подходяща при всички тези жени, които имат такъв тип оплаквания. Лабиопластиката се извършва обикновено с спинална упойка в нашата клиника. Тя ни позволява достатъчно дълго време обезболяване, както по време на процедурата, така и няколко часа след нея. Жената е в будно състояние, говориме си и се забавляваме по време на процедурата. Разбира се, тази операция може да се извърши и с локална упойка, както и с венозна упойка, при която жената спи. Може да се съчетае спиналната с венозна, т.е. ако жената е по-напрегната и не иска да присъства на операцията, ние винаги можем да й помогнем тя да спи през време на операцията. Не е необходима някаква специална предварителна подготовка. Винаги осъществяваме една среща, предварителна среща, на която обсъждаме самата процедура. Обяснявам какви изследвания и консултации трябва да се направят. Тези консултации могат да се направят и в нашата клиника. Ако жената не е от София, вече аз си давам препоръки
какви точно изследвания и консултации да си направи. Винаги взимам предварително, разбира се, и микробиологично изследване на влагалищния секрет, тъй като е много важно да няма инфекция, която да опорочи нашата работа. И е важна добрата хигиена и добрата грижа след това за раната. Възстановяването след процедурата не е тежко, но изисква време. Най-трудно е първата и втората седмица. Те са свързани с доста увеличен отток обикновено, може да има болка, но много рядко жените ми споделят, че имат толкова силна болка, че да са необходими обезболяващи. Освен хигиената, много важно е да се знае, че не е хубаво да се прави обезкосмяване в този област поне до 3 седмици. След 3 седмици падат конците и вече бихте могли да се върнете към нормалното си ежедневие, спорта. Половите контакти обикновено препоръчвам да стават след месец, като разбира се спорта също да се ограничава на долната част на тялото. Тоест най-добре да се ограничават движенията, които са свързани с триене в тази област. Обикновено се разбираме след процедурата да се виждаме за контролни прегледи и вече аз давам зелена светлина за някои неща. При избора на техника, дали ще бъде уедж или триминг, важно е да се прецени точно каква е целта на процедурата. Ако искате да запазите естествения вид и ръб на лабията, по-скоро е по-добре да се избере уедж техниката. Ако не си харесвате повишената пигментация по ръба на лабията, тогава най-добре е да се използва триминг техниката. Това нещо предварително трябва да бъде обсъдено много подробно с вашия хирург. Много жени ме питат дали има разлика във възстановяването при едната или другата техника. Общото мнение като че ли е, че при уедж техниката е по-тежко възстановяването, което не отговаря на истината. И двете техники имат еднакъв период на възстановяване и общо взето няма някаква разлика по отношение на естетичния вид след това и тежестта на възстановяване. В М-клиник се стремим да осигурим уют и приятна атмосфера за нашите пациенти. Имаме лично отношение и индивидуален подход към всеки, което според мен е много ценно и затова пациентите ни избират. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да ми се обадите, аз съм на ваше разположение.